господин Крушарски ще бъдат внесени 4 искания. Едното е за безвъзмездно ползване на стадион Локомотив, другото е да дарим тъй наречения хотел, който е настроена недостроена сграда, да дарим на Локомотив акционерното дружество, и община Пловдив да дари два терена, един от 53 декара за разполагане на така модерна тренировъчна база, а други от 23 декара с възможности за застрояване на жилищно строителство. Естествено, това е доста специфичен момент. Може би вие знаете, че даренията се правят с решение на общински съвет и там се иска едно, даже не е квалифицирано, но по-сериозно мнозинство от 2/3 от 39 гласа, за да има дарение. Така че тепърва предстои да бъдат внесени тези заявления и да бъде внесено предложението под някаква форма в общински съвет.